ръкам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. На те рокли, нека видя кройките. Бате Тони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала. Ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17 рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите? Че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за Сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йоксо гледа, иде ли ваканция. Секси рокли, костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас.
se alaya, halaya babze geldi buraya sizlere çalmaya oynamaya.
Ja,
alayı. Açın alayı. Ağaçlarına bak. Hadi burası. Thank you.
Evet, İstek Üzere bir yıllar parçası geliyorum. Haydi orkestra. Sayfa sayfa erittiniz dağlarında, kopardınız sayfa.
That's like